Учениците ще имат право да отсъстват от училище до 15 дни в рамките на една учебна година. Това ще се случва с мотивирано писмено заявление от родител до класния ръководител. Децата ще могат да отсъстват по семейни причини до 5 дни наведнъж. Според родители, промяната ще ги улеснява. Тези дни, които се отпускаха 3-7 дни, бяха изключително малко. Не говорим за заболяване, а за ако се наложи да пътуваш поради някаква причина. Тези, макар и 5 наведнъж, са доста по-добре, отколкото еднократно да имаш за цяла година 3 или 7 дни. Промените имат за цел да облекчат семействата и да намалят административната тежест на директора на училището. Моето мнение е, че до сега поне идваха родителите, пишеха, нали, някакви обяснителни бележки, някакъв обяснителен режим имаше, къде са техните деца. И все пак дължаха някакво обяснение, сега в момента няма да дължат никакво обяснение. Хубавото за нас от бюрократична гледна точка, че сега няма да се завеждат, защото сега, когато има до мен, до директора, когато има молба за извиняване на отсъствията по семейни причини, те се завеждаха в канцеларията, аз съответно се разписвах, връщахме ги, на документация се водеше. От бюрократична гледна точка, да, олекотява се процеса, вече с това няма да се занимаваме. Промените, които ще влязат в сила още през тази учебна година, се въвеждат след проведен диалог и редица срещи с всички заинтересовани страни.